Да, здравейте да всички, които ме гледате. Аз съм Александър и това е третия епизод на GTA San Andreas. Така, това... SG. Така, ако се чуете защо съм толкова малко парите, това е защото когато се опитах да направя третия епизод, той се получи твърде дълъг и не успях да го кача и след това започнах на ново играта, стигнах до мисията, която се бях стигнал накрая във втория епизод. И сега се продължих. Така, сега отиваме на фитнес. Се опитам да го направя по-кратък. Така. Ще мина от тука. Бягай, бе. Добре. Тия винаги като ги убивам дават по... Не винаги. Понякога дават по такива две стотачки и са там. Така. Ще тренираме с 18 кг. И да, пак ви обясних, защото клипа се получи твърде дълъг и не успях да го кача. И започнах на начало играта и сега се продължих от там, който бях спрял втори епизод. Иначе парите, както знаете, ми бяха 1000 и нещо. Окей. Както знаете, тая мисия ще може да се преобличаме на нея. Те, които не искат да гледат фитнеса, да го превъртат. Може би има такива. То и аз бих превъртал така, защото ще ми е скучно да гледам някой как се тренира. Но като ти играеш, не ти е скучно. Тридесет и 39, 40. Едно. Аре, давай. И 3. И 4. Готово. Достигнахме лимита за днес. И сега отиваме на мисия. CJ да си покаже мускулите. Айде. Заминаваме си. Добре. Така, къде е колата? Я вижте самолет. План. Добре, както де. Така, сега тази мисия се казва Емет. Това е един стар приятел. Стар познат. От минало време. Така, но сега изглежда доста стари. Както знаете, аз не гледам ключетата. Какво стана с любовта, къде няма го чета това. Започна да го чета, обаче се отказах. Така, ако искате, вие си го четете. Така, кола е много по-яка от колата на Свит. Чакайте, не съм да направя нещо. Знаете, да задраскам тага. Така, аз мисля да задраскам всичките тагове, ако ги намеря. Окей. Така, тук Емет ни учи да стреляме. Извинете.
Тук съм. Наложи се да помогна на момчещото, не си знаеш програмата. Както да е. Тя що не си знае програмата? Ще не внимава като теб. Аз как знам? Наяда ли си? Да. Зъбите си изми. Телефона си включи след малко тръгваме. Добре. Сега спирам клипчето. Виж в редницата какво има. Аз се приготвял. Забрих да му кажа. Нищо не е. Само музика съм Зъбите си мика на това. Моето на Борисов е за напред. така. Пак съм. Опрей се обадя, да нещо бръжи за това. Нали трябваше да си мием зъбите? Това нещо много бръжи ги изми. Аз без паста. Как така без паста, че ги измиеш? Пачите забълват зъбите, ама немате бъвни забълки, нека те бъват. Така не се мият зъби. Еми сега като свършим това, аз ти казах, че ще си ги измия. Да се получи пак дълъг, защото се откажем вече. За това ти говоря къде е Даниел. Не, така. И така, сега ще се преоблечеме. В играта имах предвид. Ще направим CJ гангстерът на века. Влез в кръга, за да се смените дрехите. Добре. Горнище. Тениска на Лос Сантос. Най-яката тениска. CJ носи къси, такава човек. Ти си най-красивия в света. Зелени военни, я да ги видим. Не, те искам така. Приличаш на някакъв кошар. Сиви военни е по-хубаво. Тъй. Така. Сега ще смениме обувките. Така, високи обувки, я ги видим. Най-яките обувки. Заснахме $560. Ти се даваш. Добре. Синджири Ток Такс. Окей.
$450. Часовници, жал часовник. Така, приближавам се в играта, в смисъл... Аз защо го махнах? Купувам си там дрехите, ще се сейваме, ще приключим епизода. Жал часовник. Стига! В този един нос се бе, като ми изберем на кой двърха. Оглежда я качели. Се оглежда са... Така. Маска, пиратско око, червена кърпа, синя кърпа, зелена кърпа. Ара маска. Изглеждаш като зомби. Мискам се. Добре, избирам. Така да е. Искам да ми измислите име. Сега ще му турим и шапка каубойска. Каубойска шапка, бейби. Леле! Не, смешно. Готов си. Да, CJ. Така и се отиваме на сейф на играта. Бръм, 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 бръм. Така. И да ме хареса епизода, да ме следващи и CJ ще пие кафе. Чао!